Ние сме с директно излъчване на форум Българска мода по канал 3. Всичко започва, както си му е редът, с тържествена музика и с обявяването на лицето на форума. Дами и господа, госпожица Алтен Алиева. Алтен Алиева се усмихва без да подозира какво ще се случи само след секунда. Ето тя пристъпва по черната пътечка и оп! Леле, лошо начало, Кръстев. Защо да е лошо? Просто някой е лиснал мельниче вода върху подиума, за да му тръгне на форума от тук нататък. Но за всеки случай Алтен реши да смени платното. Явно черната писта е опасна. Но не само черната пътечка крие рискове, да видим какво ще се случи по-нататък. Ето, че и бялата ивица е хлъзгава. Едно опровержение на поговорката, че не можеш да кажеш на черното бяло. Оп! Задържа се. Защо не им мръзват кънки на момичетата? Очевидно, че те дефилират по ледена парзалка. Да видим обаче какво се случва секунди по-късно на същото място. Играта загрубя. Горкото момиче, а сега играта ще стане направо играчка-плачка. Да видим как манекенката игра. Оп! А сега нека внимателно наблюдаваме как си отива. Оле, мамо! Наблюдавайте внимателно това момиче. Той е зарязал манекенската си походка и стъпва като в паници. Но виждаме, че организацията е на ниво. Няма 3-4 момичета паднаха и веднага излязоха да избършат с парцали. А сега да видим още веднъж най-интересното от форум Българска мода — черно на бяло. Тоест върху бялата и черната лента. Това беше всичко от нас за тази вечер.